Петкратен носител на златната топка и шесткратен носител на златната обувка. Леонео Меси е най-резултатният футболист, играл за Барселона, най-добрият реализатор в историята на Примера Дивизион, както и вторият най-добър голмайстор в Шампионската лига до сега. И биографичната книга Лионел Меси и изкуството да живееш, ще ви разкаже за живота на този гений, избягвайки клишетата на стандартните биографии за великите спортисти. Тук ще прочетете за теми като цената на успеха, да се научиш да губиш и страданата свобода или един по-добър живот. Като авторът на книгата Анди Уест подчертава, че може би е дошло време да се замислим върху начина, по който постиженията на този необикновен футболист се отнасят към нашия живот. Защото след като се запознаем с нещата, които са му помогнали да достигне подобно високо ниво, бихме могли да ги използваме в своето всекидневие. И това е така поради факта, че зад известността и славата се крие човешко същество, което се нуждае, също като всички останали, от любов, подкрепа и изпитва слабости, тревоги, надежди и мечти, за които ще научим от Лионел Меси и изкуството да живееш. Една книга, която би трябвало да е в графата задължителни за юношите, които искат да прогресират във футбола и спорта въобще.